Здравейте, аз съм Шерох Хекси, както виждате днес играме GTA 5 онлайн и това ще бъде първият клип, който е на някакъв геймплей с коментар за този канал. Както казах в предния канал, дето също е Шерох Хекси, този ще бъде така. Тук ще продължа абсолютно всички поредици, тук ще започна нали да си качвам дейли. Сутринта на GTA ще бъде тук, абе абсолютно всичко ще бъде преместено в този канал. В другия също няма да спра да качвам, но искам да започна да качвам и в този. Та да си знаете. И в другия ще качвам, но малко по-рядко, понеже няма как да стане нали, толкова често. Та сега започваме едно LTS-че, Grenades vs. Hunters, както виждате и съм сам, защото исках така да ви го кажа, докато няма никой. И така, започваме да видим сега какво ще направим. Опа, айде бе. Така, единствено може би днес ще бъде малко така по различно с това качването, нали, колко часа, но по-нататък, нали, на другия ден всичко ще бъде окей вече. Така, аз започвам да си хвърлям още тук гранатки, с надеждата да гръмне някоя, ей така. Ема ти надеждата, ема ти чудото. Стой! На това всички сме добри по принцип. Така, един раз си бумандирах, така, сега остава друг. Само да не се самоубиеме. Аре ли? Е, what the fuck, бе! Закъсяхме, леле, нашият кога умрял, бе? Я. Не, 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 твърде, твърде. Е, сега. На косъм беше. Мале, аз ще падна. Мале, да не се самоубия момент. Айде, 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 айде. Айде, е са! Е, сега. Оооо, get wrecked! Кво? Кво? Кой ги уби? Ядай ме сега! Не съм бил аз, добре. Започваме втори раунд, да видим сега дали ще успеем да ги тръгваме. Също така хора, надявам се новото ми интро да ви харесва, защото реших да го сменя. Също така надявам се чаналата и чаналайкъра да ви допадат. Нали, всичко ще бъде разпространено по социалните мрежи, да се разбере, че ще започна да качвам в този канал. Та, да няма някакви недоразумения, да се чудите защо в другия съм започвал по-рядко или какво се случва. Та така сега, поредното забавяне и в началото и сега се забави. Няма идея защо е така. Също така останете до края на клипа, за да видите и новото аутро, или ако не го догледате, просто скипнете дотатъка, за да видите и новото аутро. Надявам се всичко да ви харесва. И така. Дай сега да започваме. Трябва много да внимаваме, защото с гранатите е твърде изи до някъде. Само трябва да се пазят и така. Аз все пак нарочно няма да мина от тук, ще мина през нивите. Атей. И никой. Мале, мале. Добре, тук няма как да откара до тук. Николи не оцелихме, бе. Why? Давайте, my friends, аз сега така плъгълчето ще карам. Охо, те са отишли наистина във въгълчето там. Добре, добре. Знаете какво правят? Значи трябва малко по-малко да се засилиме. Ако може да се качиме горе. Е, не успяхме! Бързо! О май гад. Това се оказа по-трудно отколкото очаквах. Просто невероятно. Те обаче не успяха да бомандират никой от нас още в самото начало, както аз успях да елиминирам един човек. Още преди да са дошли тук. Да видим сега. Ще успеем ли пак да се справим така или не. Я. То тук това малко е сложено гадничко, но. Я. Да. Виждате как тук има малко свободно пространство, където може да се скриеме. Така. На мен нищо не ми пречи да задържам и бомбите, но не искам да рискувам, за да не вземе да не чуя. Просто спамиме сега. Опа! Double penetration! Това мина! На косъм! Само седях и гледах. Я нататъка. Дайте, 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 дай, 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 дай. Тото там по принцип е долу да ги свалим още.
Твърде бързо е тука. Не, това няма как да стигне добре бързо за бомби. Бързо. Ей тука. А така. Еее. О, мале, как ще да се прецакам, аз тъкно отивах нататъка. Ще заобикаляш ти? Той е тука държи обаче. Така. Така, тръгва. Тръгва, ей сега! Оу! Браво! Четвърти рунд, да видиме. Искам поне един рунд, докато сме от тези с колите да спечелиме. За да имаме малко предимство така, с един раунд. За да бъда малко по-спокоен, че ще спечелиме. Не се притеснявам и от загубата, но... Знаете, друго си като спечелите да си приберете паричките. Така, я да не са, ние колко пари имаме? Би трябва едно 300 000 имаме. Да, 300 000 си имаме. Трябва да започваме да ги събираме малко лека по лека милиончетата. Охо, ние още не сме тръгнали и те вече започка да бомбандират. Браво на тях, бе. Оплашихте ме, да знаете. Така, аз спирам. Sorry my friend, ама не исках да те спирам. Така. И сега! Докато не гледа двамата! I'm coming! Опа, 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 добре. Не достигна до тука. Snooze! You are alone! Леле! Това мина точно до ръката май! Ох, ох, мишката, мишката! Изпуснах я от бюрото. Ехе! Той път си изложих. Никак не го оцелих. Дай сега! Ооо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 о
3 на 1, така че може да бъдем спокойни. Сега този раунд, ако го спечелим, си печелим играта. Само че не трябва да бъдем и твърде спокойни, понеже както ние ги бихме, сега така и те могат да ни бият. Тъй че дайте да си ги биеме и да приключваме. Ха-ха. То, и аз си стрелям така малко от началото. Оп, усещам как някой ще гръмне. Ето зеления. Не, не успях. Леле, нашия приключи курса, нашия приключи курса. Леле, аз чак да го приключа. О! Това беше so close. Я сега. Я сега! Е, та бомба нещо твърде много се забави, бе! What the fuck? Така, така. Е, сега трябва да гръмне. Поне диня да е. Не. Рип. И много ясно. Аз кажа ли нещо, то се случва, загубихме предния раунд. Браво на нас. Справихме се прекрасно. Сега трябва да трепериме до края на LTS, защото остават само още два раунда, този и следващият. Да се надяваме, че и сега ще успеем така да ги изхвърлим лека по лека. Е, какво? Искаш да ни наръгаш ли ме, лад? Добре. Да кажем, че няма малко лак. Или не знам какво беше това. Се тая. Така, мейтове. Вижте сега, няма да се разберем. Така, леки трикчета преди да... Фак, бе. Тос къде? Тос горе ли се е качил? What? Нищо. Леле, мале, паднах много лошо. Добре. Не чак толкова зле. Това мина на косъм. Аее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 ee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 
Добре, се тая. Поне постигнах нещо. Някой лефна. О, те останаха с двама човека. В момента остана само... само снуза. Много лошо, много лошо паднах.
Добре. Еми, трябва да го направим, трима на един сме. Да, ще бъде трудно, защото все пак той е сам. Малко трудно така да го оцелиме. Еле! Това не го прецених много добре. Така. Той седи в началото. Опа! Айде. Rest in peace, my friend. And GG. Това беше добър матч. Справихме се прекрасно. Да видим сега и колко ще спечелиме. Easy 16 000 money, а така. 3000 API. Прекрасно. А така. Китери съм аз. Кога съм го сложил това, бе? Нямам никаква идея. Така. Да видим сега колко кило съм направил. Даме лайкче. Така, да видим. Айде, няма ли ви да дадете нещо? Нищо, просто ще чакат. Добре. Би трябвало поне едно 6-7 кила да имам, но да видим колко съм направил. Ново, ново, айде. Ох, това са бъгна, защото... Ей, този не е... Не знам кой направил това. О, боже, добре. Звучи се такова. 8 кила. Еми, добре, мисля, че съм се справил страхотно. Та хора, това ще бъде всичко този клип. Няма се да ви харесал. Ако така харесал, го след при коментар. И се абонирайте за моя канал. Здравейте си, да взегнем. Боричак мен, ще си видим следващия клип. Чао!